У нас няма достатъчно камери по границата. Това установи инспекцията по въздух на вицепремиера Валери Симеонов. Завършена ли е оградата и доколко качествено е построена? Въпрос към Десислава Георгиева. Оградата по границата е на финалната права. По-голяма част от нея е готова. Ние се намираме в участъка Малко Търново, където района беше много труден, за да бъде тя изградена. Може да видите оградата, тя е едноредова и уверявам ви, доста трудно е тя да бъде прескочена под някакъв начин. Какво още установи инспекцията на Валери Симеонов? Разказваме с колегата Емил Александров. Границата от птичи поглед. Вицепремиерът Валери Симеонов ще инспектира строежа й. Тръгваме от авиобаза Крумово с военен вертолет, а крайната ни точка е Малко Търново. Освен Симеонов, в инспекцията се включват и депутати. Сред тях обаче не е Елена Йончева, чието критики провокираха проверката. Полетът трае 2 часа, в които се уверяваме, че ограда няма само в един участък между Ямбол и Хасково. А сега, къде е ленчето да облегна стълбата, да я видя. Първите двама, дето скочиха със стълба, афганистанци, първите двама, знаеш какво стана? И двамата в ОРБ Бургас, в болницата. Един е счупен таз, другия е счупен крак. За вице-премиера това е възможно най-добре построената ограда. От тук започва България. Аз искам да благодаря на хората, които са е направили тази ограда. Това е великата българска ограда. Ще го повтарям до смъртта си. И въпреки приповдигнатото настроение, управляващите признават, че проблем има. А камери има ли? Тука? Да. Няма. Защо? Защото не сме променили закона. Но имаме амбицията да направим предложение, да помолим за съдействие госпожа Караянчева. И камерите, и съоръженията по оградата да се прибавят към промяната в закона за обществените поръчки, да не се правят конкурси. Ще се обсъдиме, както казах преди малко. И ще вземем решение какво точно да направим, за да ускорим процедурите, за да може съоръжението да се снабди с технически камери. До сега границата ни е струвала 160 милиона лева, а общата й дължина е 200 км. Оградата е проектирана еднорядова. Никъде няма такива злоупотреби, за каквито си фантазират хората, които не са дошли, не са идвали. А защо не дойдоха, ги питате, защо не дойдоха, бяха поканени. Сигналите за злоупотреби се разследват от ДАНС и прокуратурата, а по думите на Симеонов има още 320 милиона лева за освояване от Европа, с които може да се купят камери. Сега остава отворен въпросът дали парламентът ще вземе решение да не се провеждат обществени поръчки и за камерите по границата, тъй като ограда има, но камери с термовизиори не. Десислава Георгиева от българо-турската граница.